Здравейте! Искам да ви разкажа за няколко нови услуги, които предлагаме в сервис Dibros. При нас може да намерите, освен обслужване на S-Tronic и DSG, отскоро предлагаме услугата по пълен ребют на въпросните скоростни кутии. 7-степенно сухо, S-Tronic първо и второ поколение, като за второ поколение имаме специални ограничения. Специализирана, профилирана диагностика на всички типове DSG S-Tronic, Multitronic включително. Също така, нещото, което е много интересно е апдейти на абсолютно всички софтуери в автомобила с оригинални такива. Всичко правиме онлайн през официалния портал на Audi. Така че, ако имате нужда от нещо подобно, свържете се с нас, изпратете запитване през формата в сайта и ние ще ви върнем отговор за първия удобен за вас и нас момент, в който да ни посетите. Dibros сервис, аз съм Цецо.